Бог е наясно, че вашата преданост е само временна, както и вашата искреност. Не е ли вашата решителност и цената, която плащате, единствено заради настоящия момент, а не заради бъдещето? Искате да положите само едно последно усилие в стремежа си да си осигурите красива крайна цел, с единствената цел да сключите сделка. Вие не полагате това усилие, за да избегнете задлъжняване към истината, а още по-малко, за да се отплатите на Бог за цената, която е платил. Накратко, готови сте само да използвате хитри стратегии, за да получите това, което искате, но не и да водите открита битка за него. Нима не са това най-съкровените ви мисли? Не трябва да си придавате лъжлива външност, нито да си блъскате главите за вашата крайна цел, до степен в която нямате апетит за ядене или пиене през деня и не можете да заспите спокойно през нощта. Не е ли вярно, че изходът ви в края на краищата вече ще е бил определен? Всеки от вас трябва да изпълни добре собствения си дълг с открито и честно сърце и да бъде готов да плати каквато и да е цена. Както казахте, когато дойде денят, Бог няма да се отнесе зле към никого, който е страдал или е платил цена за него. Струва си да се придържате към такова убеждение и е редно никога да не го забравяте. Да не го забравяте, само по този начин Бог може да е спокоен за вас. В противен случай вие завинаги ще останете хора, за които Бог не може да бъде спокоен. Обект на неговото отвращение. Ако всички вие можете да следвате съвестта си, да дадете всичко от себе си за Бог, като не пестите усилия за неговото дело и посвещавате енергията на целия си живот на неговата евангелска работа, нима тогава сърцето му не би подскачало често от радост заради вас.